Дами и господа, този поздрав е специално направен от Гюлхан за нейният прекрасен съпруг Рамадан, Рамбо Дуйсбург, и също така за техната дъщеря Сибелджан, и най-вече за техните внучки Даная и Дария, за най-мощния зет Ердо. Top Music Production. Авела Кая Гилитари, Гюлхан патронката Итар, лако семейство от Дуйсбург, поздрав Керава, Меромеске, о Рамбо, о шампиони, Кайсилес, бари фирма, Ромален ми фамилия, Мастаренту маре мосте, и Симан буд бари фамилия, Капабарафту мен, вали гърми на Рамбо германеца, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, бикне от Дуйсбург до България. Леско Алав си баро, о Рамбо, шампиони, о най-баро, Андо Дуйсбург, ефтино лео, ефтино бикнел, всичко сам, постигнал сам, се издигнал, има жена, къща, палат и най-красивата дъщеря Сибелджан. Вали гърми на Ердо патрона, пак му върви, ефтино купува, скъпо продава, бикна от Гейлания и цяла България. И Гюлхан те шунен сова керел, наши пераве на Мероме со Рамбо, памен си ам думо думесте, одоле си баре легендария, тари бари Германия, о патрони, о баре дому како, баре вилеско, вали гърми на Рамбо германеца, пак му върви с пачките, той е човека. Тешунен, о Рамбо капитана, о патрони, о тарикати, о зорало, барвало, а калео съврете джанен е фамилия, наши пераве на мен. Душман, душман, те шунела, душман, душман, те пари овена, душман, душман,